Здравейте! Днес ще ви покажа промените, които са направени в програмата след последния апдейт. Той е свързан предимно с официалната парична валута, която от 1 януари вече ще промени на евро. И след като сте направили самия апдейт и сте превалутирали самата номенклатура в програмата, можем да започнем с работата по обекти. Първата промяна, която е нанесена, е в списъка на избраните обекти. Както виждате, тук има добавена колона валута, в която се показва валутата на всеки един от обектите, така че да можете да преглеждате всички обекти на куп, за да, ако имате някакъв вид копия на обекти или едно и също наименование с различни валути, не можете да го виждате още при отварянето на самия обект. Също така, ако имате обекти, които са създадени преди 1 януари и са с основна валута на номенклатурата в лева, можете да ги превалутирате или да ги оставите в формата, в който са. За целта аз ще използвам един външен обект, който е създаден ноември месец 2025, за да видите, че програмата при първоначалното отваряне на обекта ме пита дали искам да бъде превалутиран в момента или по-късно. Ако натисна бутона, че не искам да го превалутирам, обекта, който е създаден преди 1 януари, се отваря с основна валута в лева. Също така отварям сега редовете, за да можете да видите и колоните и самите наименования. Първата парична валута е в лева, а след това е в евро, както и тук горе при самото наименование на обекта. Първоначално ни се показва общата стойност в лева и след това в евро. Този обект можем да го запазим във вида, в който е. Ако нанасяме обаче някакви промени вече в него, трябва да имаме предвид, че използвайки номенклатурата, тя вече е превалутирана. Отделно на страница обект е добавена в графа валута един бутон, който ни позволява при нужда, ако имаме необходимост напред, да превалутираме този обект. И при потвърждение, аз сега ще го направя, този обект директно вече променя основната си валута и както виждаме тук отгоре вече е в евро. Също така автоматично са се сменили местата на евровите стойности и на левовите, като евровите са изнесени вече отпред. Това е свързано с обектите, които използваме от преди 1 януари 2021, а за всички новосъздадени обекти вече при първоначалното им създаване те директно стават в основна валута евро. Ето сега аз отварям един такъв евров обект, който съм го създала по-късно. Основните му стойности са в евро и съм използвала номенклатурата. Сега ще ви покажа и самите анализи как изглеждат отвътре. Както виждате, първо е показана стойността в евро, след това в лева. По обичайния начин можете, ако нямате нужда да ви се показват и двете стойности в количествената сметка, да премахнете левовата стойност и да виждате обекта само в евро. Също така на страница обект, тук бутона вече не е активен, тъй като обекта си е в основна валута евро, но ще ви покажа още малко в антетките тук. Можем да изберем дали да се показват стойностите и в двете валути или да бъдат само в едната, чрез поставяне и примахване на тикчето. Също така сме добавили и избор на опции за изчисление на крайните общи суми в PSD-то, които можете да ги променяте. Ще ви покажа също така и новите колони, които са добавени при търсене в номенклатурата на анализи, за да можете да видите как вече се визуализират тези неща. В графата цени и стойности сумите са разделени в две графи, в лева и в евро, като в момента тук са всички в евро, тъй като използвам
самата база, но ако избера да търся в обекти, вече ще ни се покажат и сумите, които са в левовите обекти и ще ги има отбелязани в графа стойности в лева. Отделно има добавена една допълнителна колона, в която виждате източника, т.е. този анализ от какъв обект идва, дали обектът е левов или евров. Също така има добавена опция за отразяване на промените в цените на материали, труд, механизация и услуги. Аз ще копирам един анализ, който ще го прехвърля в долната сграда и просто ще променя цената на труда, като ще го направя на 4,10. Приемам, не записвам промените, за да мога да имам две различни стойности в анализите и след като отворя операции, вече мога да видя, че ето на този ред, на който промених цените, програмата ми показва в колона разлики, че имам различна цена за труда. Изписването на следващата буква след разлика в цената ТМУ е свързано с абревиатурата на самата разлика, откъдето идва тя. Отделно можем да видим всеки един анализ спрямо участието му. Ако анализът участва в два различни обекта, левов и евров, от бутона търси, след като сме селектирали да търси в обекти и сме си намерили анализа, който е с две различни участия. Ето го моя доставка за кофраж при височина, като един път участва в левов обект, един път в евров. Мога при преглед на анализа да видя операциите по шаблона, че са два пъти и отделно да видя стойностите в отделните колони евро и лева.